така. Юлиана Сокел, 1991-2013. Стихотворение в 3 книги. Набързо през живота, Шутът и Женска мед. От същата авторка са Небесни корени, стихотворение 1992. През последните дни, колкото наближава тая вечер, когато трябва да представим трите свитъка, които Юлиана си е приготвила. Както виждате, има един голям диапазон между 1992 и 2014 година. Аз си мислех за едно стихотворение на Александър Геров. Искам това да ви кажа. Тук са повечето хора могат да кажа от някогашния литературен клуб Никола Вапцаров към Дома на културата. Там в сбирките битуваше естетика, отношение към литературата, към изкуството, което се измерваше с времето. Вие, след като чуете стихотворенията на Юлиана, ще усетите това. В този клуб литературен на почет бяха Атанас Далчев, Александър Геров. Тук има и втората книжка, е всъщност Сатера, Шутът и Радой Ранев. Стихотворението на Александър Геров, което аз си го казвах така през последната седмица особено, е със заглавие Кристали. Когато времето кристализира, остават само трайните неща. То завършва така. Как искам да виждам и познавам тези неща в самото движение на времето. Убеждавам се, и вие сигурно ще се убедите, че тъкмо това е ставало, когато Юлиана си е приготвила в течение на 10 години тези 3 свитъка, от които ние направихме 3 книжки. Така, искам още да ви кажа, най-голямата помощ, разбира се, беше от семейството на Юлиана в
лицето на нейния съпруг Женева и на нейния син Георги. След това, както се полага за един екип, който приготвя книги, издава книги, с помощта на директорката на художествената галерия госпожа Елена Великова, аз се свързах с художник, техно иллюстратор, техно творец, който в печатницата ни помагаха Ваня и Николай Гилянов, важна съставка за всяка книга, особено при такива издания, когато те са посмъртно. Важен е предговора. И тогава аз се обърнах към Татяна Живко, другия член на нашия случай издателски екип. Стиховете ще прочете Иглика Пеева, настоящ председател на Дружеството на писателите в Русе. Тъй, че аз не знам Иглика дали в първо появяване като председател и като освен автор и рецитатор, тъй, че радвам се, че можем да те представим като четец. Заповядай. Искам да започна с едно писмо, което отправи към вас и към семейството на Илияна Сокерова, Анита Коларова. Знаете, освен известна поетеса, Анита дълги години беше председател на Дружеството на писателите и заедно с Илияна, която тогава беше секретар, работиха заедно по това време. Писмото е много мило, аз ще ви прочета само откъси от него, защото то в края на краищата най-вече е за семейството и за това прекрасно момче, което аз виждам за първ път, но той отрязано от главата на майка си. И това чудесно интелигентно присъствие. Скъпи приятели и близки на Илияна Сокерова, независещи от мен обстоятелства ми отнемат възможността да присъствам на представянето на 3D книги. Много ми се искаше, защото знам, че те са прекрасни. Как би се радвала авторката. Тя се тръгна от този свят неочаквано за много хора, между които съм и аз. Това нейно мълчаливо пътуване към неизвестното, а по-късно и мъчителното избогуване. Този стоицизъм, за който научих много късно, когато тя бе изминала вече доста път, ме разтърсиха жестоко. Но затова пък преживяното от нея е отразено на белия лист. Юлиана, такава каквато я познавам, с нейната обич към любящото я семейство, към сина и за когото ми е говорила много, с нейната култура и любов към родината, с нейния пиетет към изящното в живота и изкуството, с онази чувствителност и талант да дава кратък, но ярък и пластичен израз на поетичните си видения, не може да не остави отпечатък в сърцата ми. Искам да ти благодаря, Юлиана, за поезията, която написа и оставиш като вечност след себе си. Приеми моята и нашата сърдечна прегръдка. Позволявам се на ти да ти го кажа, защото това е продължението на хората. Освен това, което остава след всички нас, верба волан, скрипта мани.
Празник е. Панаир. Купихме цяла връзка балони. Пускаме ги. 1, 2, 3. Мой, твой, мой, твой. Жълтият се извисява най-високо. Твоя. Радвам се. Обичам те. 10 Божи заповеди. Какъв пропуск? Никъде не пише: не пожелавай душата на ближния си. Не напускай отробата дълго, дълго. Никога, ако може. Какво е това някога, никога в безкрайността на целия времето? А ако имаш авантюристичен ген и хукнеш навън, да знаеш, че никой не е успял да сподари първия вик на разочарованието, защото животът започва с Бога. Искам да ме чуят. Пусни ми сълзите ми изплаканите. Сухи са ми очите. И устните ми присъхнаха. Мълчат. Не могат да извикат. Животе, чуваш ли? Искам си сълзите и стиснатото гърло, което, ако не се провиква, поне ще скимти тихо. Така все някой може да ме чуе. Шутът би шут на царя. Остави го да се дави на тълпата в дълбокото. Там не се чува звън на звънче. Се ли честити? Хайде да си сменим шапките. Не ми трябва ключът от хазната. Тя отдавна е празна. Аз имам ключ за сърца. Той е по-важен за оцеляването на една нация, която ожида за демокрация. Под сурдинка. Тежкото и горко под моята шапка. Царя честити. Юли. Средата на лятото. Слънцето спрял часовник, спрялото време отмерва. На слънчев лъч паек полюшва махало. Жълт есенен лист. Вятърът дреме в гнездото на отлетелите щърки. Не ме плаши есенното затишие. Докоснат ли се душите ми, просто забравям за зимата. Штурче ми трепва в пазвата. Слушай, свири ли свири? Първият есенен вятър всички илюзии издуха. Аз съм забравила да затисна 2-3 изписани листа. Кой знае къде ли се щурат? Само ведно ли ги улови някой улов и от тях да се сви тръбички за слънчогледови семки. Ще си останат тогава самички. Непочетени, несподелени, моите мисли. От това не страшно няма. Къде са и двата неизписани листа? Те още за извитане нямат дадена писта. Не са получили своите крилати души. Стрепче изпило до капка сока на сухия пясък, носят кръвта си, гените на пустинята, неутолимата жажда носят, изгарен ден, зъзнанощен, и все не могат да различат миража от оазиса. Горещ пясък, ако не пали нозете им, ако не хрущи между зъбите, жаждата в мен, ако не търси оазис, това постигне ли? Женска мед. 7 ковачи с 7 чука, нажежената топка галя и медта става мека, податлива. Женска душа в нея слънчево светло. Щедра да се пие на цветове, къстанетен смях между устните в
ли до скока на погледа, изкриците на страстта, а тя, циганката, вярна на нрава си, всеки ден краде мъжките погледи. Тежка пендера в смугла пазва между два хълма. Слънцето скри се. В топлата вечер цигански табор шатри разпъва. Седнала долу между тревите, циганка млада ще ти врачува. Не търси с поглед къде се спуща тежки лагата си. С ръка не пипай. Слънцето скрито в нежни ули ще те опари. Жадна съм. Кожата ми изгаря. Един е изворът с жива вода. Не знам колко е дълбокото. Сама пристъпвам, но чувствам, че ме следваш. Ковачи изкова менето слънце от душата ми. Аз съм в жив огън и вода пречистена. Между телата ни влагата на пламък. Езически бог на любовта има ли? Дом за двама ни е Вселената. Солян вятър устните ме облиза. Пръсти пъхне под ризата. Чак ми изгори кожата. И когато очите ми искаха да извикат, усетих, че гърдите ми жалва всмукаха ласката. Още от вятъра искаха да бозарят. По миглите ми имаше звезден прах и ми гложеше очите. Нищичко не видях, когато потънах в ръцете ти. Щурци свириха в ушите ми и думите ти ме помня. Тогава пътят край нямаше и Вселената беше безкрайна. Толкова много години този стих чакаше да го напиша. А все още косата ми напилим и мен да намириш. Дланите ми ухаят на южна нощ с портокалов цвят. Дланите ми очакват устните ти. А е Коледа. Девата ражда безгрешна и е грешно да ти се вричам. Грешно е да те искам. Но нали съм си грешница? Няма да пусна зимата в душата си. Ще навли цял метър сняг и потър ще затруба. А в камината върху огън ще раздуха. Ще умеся безквасен хляб и партина и мая лява. Ще вкусваме с чувство за грях, като нафа във всеки зала. Благословена тишина природата е замряла. Откъснати сме от света. Боже, само так за това. Не вярвам на клетви за вярност. Не вярвам в безкрайността на овала. Любовната тръпка не се нуждае от вричане. Тя е като прилива. Идва неумолимо, пласкана от сили, никому не подвластни, но и си отива като отлива. Бавно, незабележимо, но безвъзвратно. Остават зелени хлъзгави огорени камъни и всяка стъпка по тях е опасна. Нетлени са поетите, нетлени. Дори когато в тялото се вричат, дори когато с тялото обичат, душите им витаят в небесата. Душите им пеят песен за таланта. Аз съм от уния малки жени, които не си знаят сила. Вътре в крехките си души носят мъжките грижи. Дланите ми майчински преласкават по сребрени глави. Уискани е така. Все за нечия болка да ме боли. Виждам как светът се срутва и се мъча с дума добра да намеря за теб пролука. За себе си да те спася. Изгасете прожекторите. Спуснете завесата. Боже,
видяха голата ми душа. Сама я принесох в жертва. Суета ли, Господи? Или ме увлече сценичната тъга? Там е Живко. Преди да прочета част от предговора за трите поетически книги, се помолих на светлата душа на Юли да ми прости за строгия литературно-критически език, с който ще говоря за нейните прекрасни лирически съкровения. Богородичен благослов за живите. Набързо през живота премина русинската поетеса Юлиана Софирова. Извървя поривно отредените и житейски пътища, с тревожния ритъм на доброто си сърце, с миговете на прозрени и застрадани истини, с толкова споделени думи от обич и светлина, от прекрасно обещание за хубав и вечен свят. И с ромонящия свой смях, избликващ, изворен, при срещи оговорени или случайни, обгалващ сякаш всички земни грешници с милост, утеха и кураж. С трите си поетични книги набързо през живота, Шутът и Женска мед, Юлиана Софирова се е подготвила, както винаги вярна на дълга на сърцето си, да продължи своята мисия на пазителка на истински човешкото в безпределните територии на духа и след преминаването си в другото свое вечно съществуване на острова на блажените. Юлиана Софирова ползва библейската притчовост като основен лирически модел в текстовете за трите си поетически сбирки. Тя визира ескизно житейските ситуации, преживявани от всички хора, без многословност и асоциативна сложност, без образна претрупаност или акценти на директни отношения. Преходът от познати битийни реалности към духовно-нравствената им интерпретация, към смисъл и в избистрената поетическа идея е неусетен, плавен, с недвусмислени послания. Стиховете й по-женски съкровено и мило убеждават, че красотата на разума и на чувствата, добротата и съзидателното сътрудничество са достижими за всеки го, както го постига авторката и нейната лирическа героиня. Всичко, което те носят в себе си, знания, богато нюансиран емоционален опит, е изказано със съответното на смисъла и на душевните вълнения поетика. Всъщност, каквато е поетическа визия да създава поетесата, тя изрежда със щастливото усещане за живот, внушавайки какъв безценен дар е той за нас, човеците, естетизира неизменно избликващата от любовта на слава от самото живеене. Радвам се, обичам те. В Набързо през живота говори жената, която търси смисъл от движението си през природните и човешки времена и пространства, хармонично единени в емоционалната й вселена. С духовния си взор Юлиана Софирова обглежда съкровени спомени от детството в родния свят или от зрелостта, задава риторични въпроси, залагайки в отговорите им постигнатото познание за себе си и за света. Ритъмът на помадряването се отразява адекватно в раздвижената текстова структура. Присъстват и кратки и образно по-разширени ескизи, четиристишие и двустишие по модела на българското хайко. В ударната планка е съсредоточена мъдростта на притчата или горчивата подсказка на иронията. Но с каквито и варианти на текстовото композиране да представя поетическите си внушения и съпровождащите ги емоции със словото си Юлиана Софирова, все така съкровенно тихо и леко преминава през художественото поле от началото до края. Не случайно в планката на самата стихосбирка с някаква детска почуда, лишена от всякакво щеславие, поетесата признава:
Тази книга е написана на един дъх. В ранни зори стихове ме събудиха и от тъмно до тъмно само тях чувах. Поетическата книга Шутът, тъкмо постигнатите истини за човека и неговото земно битие, предизвикват тревожността на жената, която се чувства майка на всички хора. Със свръхчувствителните си сетива, тя улавя незабележимото нарушаване на надбитийни, вечни природни и човешки закони в обичайните прояви на всекидневното. Но в ролята на Шута от поетическата сбирка на Юлиана Софирова е всемилостивата, всеразбираща и все опрощаваща жена, която не съди грешниците, а чрез битийни ситуации и образи ги води през човешките им грешки към по-добри варианти на себеизява и съжителстване в едничкия им дом – земята. Затова в битийните етюди от Шута са използвани провокативни техники, извеждащи наяве не толкова вината за разминаването между идеали и реалност и лирическите субекти, колкото осъзнаването им, постигнато чрез искреното съпреживяване на авторите. Изминал закономерни стъпки към себепознанието и познанието за света, поетесата пристъпва към наситено пъстрата есенна зрялост на живота си, предчувствайки, че вече е време нейната житейска и творческа мисия в подкрепа на вечния човешки устрем към усъвършенстване да получи своя абсолютен завършен. И събира за третата си поетична книга «Женска мед» цялата нежна сила на своето женско аз, реализирайки с последния най-сладък плод на поетическия си талант. Зрелостта на таланта намира израз в една изключително премерена, но не и пестелива образност, в пречистената форма на лирическата миниатюра, максимално съответна на смисъла и емоционалния нюанс. Творческата свобода на Юлиана Софирова да избере и осъществи по този естетически съвършен начин поетическия си замисъл е гарантирана от радостното усещане, че е постигнала себе си във всичките си човешки измерения, че е изстрадала безкомпромисно всичко, което ни е дадено да узнаем в своя земен път. Черупката чука и вкусвам ядка, сладка и горчива. И вкус на есен. Сякаш в «Женска мед» Юлиана Софирова по-женски, нежно-емоционално перифразира мощта на мъжката експресия в ханчевите посвещения. Жив съм, пада ми кръщи от болка, мъртъв ще съм, ако не кръщи от болка, и мислите да правят в тебе рани. У нея това внушение звучи така. Аз съм от уния малки жени, които не си знаят силите. Вътре в крайките си души носят мъжките грижи. Горестта ми е такава. Все за нечия болка да ме боли. Юли, тези три откровения ни даряват толкова вяра и светла надежда, че там, в безбрежното синьо горе, на твоето памуково бяло облаче, ще има място за всички. Както е било винаги в сърцето. И имате книжките, всички ще ги получат, семейството ще ги подари. Всеки ще направи свой прочит, както там в случая. Валентин Георгиев, художник. Здравейте на всички приятели на поезията на Юлиана Софирова. След всички тези думи, които казаха поетите, Данчо, Таня също, след прочитаната поезия, аз като човек на визуалното изкуство трудно бих могъл да взема отношение и да кажа нещо повече, но предполагам, вие се досещате, че не е лесно работата на един иллюстратор върху една стихосбирка, особено когато тя е създадена от човек, който вече не е между живите. И тъй като аз
той не трябваше да обмисля, да усетя с техники, да разговарям с близките по нея хора, които са били и бяхме един екип, който твърде дълго обсъжда кой как вижда нещата, какъв цвят, каква композиция и чисто неща, които са от тази визуална. Работата беше, пътят беше доста дълъг да намерим именно тези три книжни тела, които са пред вас сега, но надявам се, че вие ще визуалните изображения ще стигнат до вас, ще позбирате и се надявам, че аз до някаква степен поне малко съм бил близо до природата на Иляна Сокерова. Благодаря ви още веднъж. Представя накратко биографичните данни за Иляна Сокерова и да ви кажа първо, че да говориш за близък човек, тя беше моя война, в минало време е много изключително тежка задача. Родена е на 21 юли 1951 година в град Русе. Детството й не е било твърде радостно. Болезнено изживява развода на родителите си, живее нелеко с майка си, баба си и дядо си. През 1958 става ученичка в основно училище Стефан Караджа, Русе. Новата светла искра се запалва в измъченото детско сърчице, когато през 1960 година в живота й се появява нейният втори баща, добър, весел и любящ човек, който я подкрепя във всичко. През 1966 завършва основното си образование с много добър успех и същата година успешно полага изпити и е приета в техникум по строителство в град Русе, който през 1970 също завършва с много добър успех и придобива средно специално образование с квалификация строителен техник. Веднага след училище започва работа в отдел капитално строителство на ЛВЗ Русе. От 1971 до 2006 година работи по специалността си в строително управление на монтажно-инсталационен район Русе. Изпълнява службите организатор, производство, завеждащ бюро за изобретение и рационализация и технически ръководител по водоснабдяване и канализация. Ръководи и предава успешно инсталационните дейности на много сложни и отговорни обекти. От 2006 до смъртта си, 2013 година, е управител на фирма за дялово разпределение на топлинна енергия в град Русе. Със съпруга си Русан Мишков създават семейство през 1974 година, а през 1978 се ражда синът им Георги. Добре и на време свършена работа. Високи изисквания към себе си, семейството и околните. Това са нещата, с които ние ще я запомним. С поезията си тя започва още като ученичка. За да пише, винаги е крадяла от свободното си време, още от ученическия чин, та чак до последните си дни. Нека не забравяме нейната първа книга, която се казваше «Небесни корени», издадена през 1992 година. Още с заглавието на първата си книга, Юлиана Сокерова ни провокира да със своята представа за един по-различен свят. Свят, който корените са вплетени в небето, а не в земята. Небето е за нея онзи универсален символ, в който се крие едно божествено небесно същество, творец на света и благоволител на всичко земно. Нейната лирическа героиня тук е надарена с безкрайната мъдрост на вековете, на познанието, на бъдещето, на законите на морала. Пред нас е разкрит един различен свят, свят, в който небето е проявление на могъщото, вечното, святото, сиреч на това, което ни е дадено, не е дадено на нито едно човешко същество. Спомням си нейното вълнение, когато ми четеше току-що написаните миниатюри, озаглавени космически строфи. Ще споделя, разрешете ми, две с вас. Оригами. Ще откъсна всички изписани страници от моя поетичен бележник.
ще нагъна хартиени птици. Ще си имат сърце и душа, когато ги пусна да литнат. Някои ще натежат, претоварени от думи излишни, но ще има и ще се извисят към небето, към сребристото. И уморили се, вярвам, ще кацнат на нечия рана. В нейния стих няма нищо излишно. Той докосва пряко сърцето, провокира да потърсим хармонията първо в себе си и веднага след това да я проектираме на околните. Не мога да се въздържа и да не прочета още едно нейно любимо стихотворение. Едно малко четиристишие, събрало в себе си ключа към познанието човешко. Философски камък се казва то. Когато те позная, ще съм богата, но и бедна ще съм. Лудостта ще ми липсва. Първата книга "Небесни корени" имаше нужда от това да бъде продължена. Проекцията на един по-различен, по-хармоничен свят, видян през склоните на небесните корени, докосва съзнанието и ни накара да преоткрием още и много нови неща. Между човешките си заръки ми остави една гореща молба. От нейните уста тя прозвуча приблизителната вяра. Моля те, имам 6 готови стихосбирки, издай ми ги, да знаеш, че заслужават да видят свят. С доста трудности, почанти с гоблени, по скици, между скици, по стари компютри, флашки и дискове, това е основна заслуга на сина ми. Открихме материали за 3 стихосбирки. За мен тези кратки, но осмислени стихчета носят силен положителен заряд. Карат те да се замислиш и заслужават да видят свят. Близки, познати и професионалисти, които прочетоха също тези материали, дадоха изключително положителни отзиви. Сред автора е Йордан Палежев, с посочения от него художник Валентин Георгиев, с сина ми Георги Русланов създадохме екип с персонални задачи за всеки, но с една основна цел, обща основна цел: най-близките и познатите ни на Юлия в деня на навършването на 1 година от нейната смърт, да имат за спомен от нея по един комплект от стихосбирките ѝ на "Бърза през живота", "Шута" и "Женска нет". Успяхме да свършим това в срок. Мили посетители, тези малки книжки са пред вас. Позволете ни от името на нашето осиротяло семейство да ви подарим и на вас по един комплект, който ще ви напомня, че русенските поети и писатели са носители на будна гражданска съвест и умеят да ценят живота. Разрешете ни да изкажем благодарността си към Йордан Палежев, Валентин Георгиев, Йорданка Комитова, Русица Михайлова, Татяна Живкова и Петя Неделчева, към издателството "Делица" и на артистите и музикантите и на организаторите на това скромно събитие. Оставам замислен и неспокоен, защото
при опита си да пренаредя някои семейни вещи, съвсем наскоро открих още много добре надиплени и написани на стар пилур, цветен пилур с пишеща машина, още много стихчета, които звучат много силно. Например, сигурно ще ви остави замислени ето това стихче. Боже, вече сме толкова зрящи, цял народ Самуилови войни, само дето Самуила го няма. Благодаря за вниманието. Лас Вегас. Казва специално да поздравя всички, които са направили възможно това възпоминание чрез поезия за такъв светъл човек, като Юлиана. На нейния съпруга благодаря за нея, за художника на Данчо, на всичко тези, които са били в света на Юли и днес тая положителна енергия предполагам, че стига до небесните корени на Юлиана. И още нещо искам да кажа, че на мен беше изключително трудно да се дистанцирам от нейните текстове, тъй като я познавам като приятелка, като поетеса, като майка на това наистина чудесно момче, моя ученик, Георги, и като моя спасителка. Тя, заедно с съпруга си, с доктор Босев, спасиха в един момент моя живот, за което съм им безкрайно благодарна. И предполагам, че като знаете този факт, ще разберете колко трудно ми беше да бъда над текстовете, а не вътре в тях. И затова помолих тя да ми прости за този език. Защото ми се струва, че моята приятелка Юлиана, която мисля и чувствам, че все едно, че присъства мълчаливо след нас и слуша, заслужава да й кажем едно голямо благодаря за всичко това, за думите, за словата, които тя ми е оставила, и благодарение на доброто си семейство и на всички, които участваха в този процес, ето, запазихме за, да кажем, за дълги години и за по-следващите времена. И това, което също така искам да споделя за мен в поезията си, в живота си, Юлиана е една питаща жена, която знае отговора. И отговори в този кратък живот, който тя премина през нашето време, тя оставя в тези малки книжки и в другите си неща, които не са публикувани и които очакваме някой ден все пак да прочетем. Благодарим ти, Юлиана. Бог да прости. Които се занимават с литература и изкуство, ако трябва да се намери нов епитет за чистота, спокойно може да се напише Юлиана. Тя беше толкова чиста, толкова прецизна и в ръкоделието, и в поезията. Събирали сме се, модели сме си разменили, загублени, но чистата душа липсваш ми, Юли. Завършения труд на нас не беше много първоначално тежко бреме с баща ми да подготвим нещата за издаване. След това с екипа
който се събра по-късно, но преди няколко дена казах на баща ми следното. Аз се радвам, че всъщност се радвам, че тези неща излизат, тези 3 книги излизат, защото те са, както е написала моята учителка Таня Живкова, поетичен благослов за живите. Не ми е вече толкова трудно и не ми е такова бреме, всъщност майка ми, която ми е задала за ръка, а всъщност се радвам да предам тези книги на вас.